Здравейте, казвам се Евелина Дамянова и съм преподавател в специалността по библиотекознание към Национална професионална гимназия по полиграфия и фотография. Възпитаник съм на Университета по библиотекознание и информационни технологии, където завърших бакалавърска степен библиотечен информационен мениджмънт и магистратура библиотечен информационен и културен мениджмънт. UNIBIT ми даде високи професионални компетенции на първо място и искам да подчертая, че средата е изключително градивна за младите хора, защото срещнах изключително голяма подкрепа в лицето на академичния състав, разбиране, изгради се едно добро партньорство не само по време на обучението, а и след това. Още по време на обучението ми в Университета по библиотекознание и информационни технологии имах възможност да се включа и да участвам активно в проекти, семинари, конференции, свързани с моето професионално направление. Имах възможност да участвам в проекта студентски практики към UNIBIT, където на практика приложих получените теоретични знания. Тук е мястото да благодаря на професор Таня Тодорова, доктор Сабина Евтимова, професор Янкова за моето професионално развитие. На първо място, професор Тодорова и доктор Евтимова ме привлякоха като студент, въвличайки ме в една кауза, свързана с моето образование, а именно информационното обезпечаване на лицата в неравностойно положение. В резултат на научно-изследователската ми дейност, заедно с доктор Сабина Евтимова, разработихме и взехме активно участие в проекта Be My Guide, сайт с специализирани информационни ресурси в помощ на лицата с зрителни затруднения. В процеса на обучение на работата с сайта Be My Guide и създаването на информационни ресурси за лицата с специфични потребности, с професор Таня Тодорова продължихме да надграждаме темата. Тя беше част от моята магистърска теза и в процеса на работа разгледахме всички аспекти, законодателни аспекти, отнасящи се до проблема, както и новите адаптирани услуги за лицата в неравностойно положение. Така успях да погледна по друг начин на тази кауза, успях да се запозная в дълбочина и да развия своите изследователски интереси в бъдеще по тази тематика. По време на обучението ми в университета се изгради едно добро партньорство между мен и моите преподаватели, което продължи след приключване на моята образователна степен. Имах възможността, благодарение на доктор Сабина Евтимова, да се включа в проекта за изследване на гласите на терапевтичното четене в България, както и участие в различни конференции, свързани с темата библиотерапия, една съвременна и интересна тема. Моето послание към студентите, бъдещи и настоящи, е да бъдат горди с избора си или с избора, който ще направят, защото те ще станат част от едно семейство, което, макар и за определен период от време, ще окаже трайни следи в тяхното бъдещо развитие и професионално поприще. UNIBIT аз бих определила като място на откривателя. Там човек открива себе си и се открива за света.